И здравейте, машинки! Аз съм хакера BG106 и днес ще разцикаме малко. Познайте коя игра? The Walking Dead! Разциках малко играта извън клип, за да разбира малко за какво става въпрос. И за как се играе. И разбрах естествено. If that's what you want to do, somebody's got to. Yeah, I'm in. Good. Doesn't sound too bad there right now. Let me know as soon as you want to head out. Сега ще ходим да спасяваме уш. Един умря. Изядоха го зомбитата. Ама, какво стана? Оп, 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 оп. The pills are in there. Бла, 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 нещо си там. Какво ще вземеш, брат? Какво вземе? Снакче. Трябва да го поправя. Сега да потърсим нещо. Тук! Нещо. Central High-Tech State. Papers a week old. Feels like years. Как ме погледна? Най-нахално. Добре, нека ти дадем шоколадче. Все пак, тя не харесва. Казвам ви, че са. She might, I suppose. Yeah, give it to her. I can take care of myself. Okay. Са. Нека дойдем все при тоя. Wanna go have a look around outside? Добре, нека да погледнем за какво става дума там, отвън. Да видим какво става. Аха! Какво? Там при оня са ключовете. Или са в това? Трябва от тя го пречукам. Добре, нека се почекаме. Да видим там кого има. Защо? На мен не ми дават лицето в момент. Дайте ми лицето, е! Защо аз съм най-красивия човек? На тоя явно му е скривена ръчичката нещо. Защото му гледам. Добре. Бла, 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 бла. Но там насам няма нищо. Штойн. Дай да погледнем. Да, стига сте барборили, бе. Значи, бе. Айде. Тик бридж. Брик. Тук хир. А, защо му гледам на тоя папката? Ай си ходим. Ето, обърках. Go back inside. Нещо не мога да разбира на тоя тука схемата.
на тоа кој бил. Каква ма схемата. Треба да огледам всичко. Бла, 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 бла. Скучни хора. А, тук. Върви, брат ми, върви. I'm sorry to hear your loved one was eaten by the living dead guards. Ясно. We just need to get back to Fort Lauderdale. Бле, си работата, бе. Мане, то много бързо ги прочете, бе. Тук, тук. Кирли. Коя Кирли, бе? Try to get some rest, hon. How can I with those things out there? Коя Кирли? Оя, ба. Ти ли си има? You're a pretty good shot. О, да. Ето. Нека път има пен. Yes. Сега май ще излизаме навънка. Само двамата. Уляла! Зомби! Грозно същество! Да, сега ще ми скочи от някъде, нали? Те са превзели свечи. Ох, брат, защо си излязал така и ти сам, бе? Хора, това е третото ни колело. Причини на... На нашата връзка с това момиче. Трето колело, махай се. За какво става дума? Lucky you. Now let's go. We can't just leave her. Damn right we can. You guys are suicidal over a girl. I'm saving her with or without you. Think about it, it was you. Fine. Let's go save Glenn's damsel in distress. Ще се сетиш ти най-накрая. Аз нищо не виждам. Какво става, бе? Хора, какво става с мене? Какъв е плана? Защо се оставя, ще се забавлява? Искам и аз. Върни се, да погледнем отгоре. Добре, слез долу бързо! Беше на косъм. Хоп, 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 та-та-та, та-та-та, та-та-та. Не е много хубаво да поглеждам от тази страна, ама... Дайте малко нагоре. Отвирка! Hey man, that drew some attention. Be careful. Done trying to punch out windows. Аре, бе, не можеш ли го пънчи? Пънч! Ох, ама и ти си една клечка. Дай да погледнем от среща. Мане. Е, нагоре тога. Сега пак ще погледнем това, нали? Дай. Добре. Слез долу, надолу. Дай.
Na stronie poglądnie. Jo! Włoch to żywele! Super, ne? Taka. O, shit, to spak się poglądnie. Daj do pogovorimy. Kako to? Dobre, gledaj si rauto. Da čim ti koša kajš. Ne ti je! E sad ko treba napravo. Dure! Stoj! Punch! Ale mož! Tuda ja pak gupu budu. Dobre. Ama... Ako sklepna je taka, pogledno na strani. Не може ли това да отида седи на нетник, но щупя мозъка? Дайте да се върнем обратно там, защото ще е ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Къде, къде? Добре! Разбрах вече! Със сигурност... Ох... Моля те! Да съм си там, добре. Gonna head over to the right. Pick up. Good luck smothering them to death. That's that really. A tiny more little thing, press the music. Problems. We're going to need weapons. And I got one pillow and two corpses. An age-old problem. Ako treba napra. I think you're gonna need more than your fists, man. We're a little naked out here, except for Carly's gun, and we can't use that much. Dobre. I'm not sure I can take them both out myself, even if I had a weapon. Напрех всичко е. I think you're gonna need more than your fists, man. Ба. I got one pillow and two corpses. An age-old problem. Money. Дайте сега връщаме. Ту-ту-ту. There's a truck over there. Maybe we can find you a weapon. О, видяхте? Там имаше такова. Може го ставя за следващия епизод, защото съм накален. А-а.
Так, Blackmask Hacker BG, абонирайте се, дайте палец нагоре, ако искате поредица на тази игра и до скоро.